село Кобештовка, че го забравих. Там на завоя има един скален манастир. Като се преврах вкъщи, къде да го търся този скален манастир, се оказа, че той бил манастира на поп Марти Павърчето, бе! Дясната ръка на такова на Вълчан Войвода. Поп Марти Павърчето. Как прави исторически дето. Последно, поп Марти предвидено мене, става кратката и на брат. Обаче пък странно е, поп Марти Павърчето, да умре, дал тетрадката на брат си. Така. Обаче той няма брат, има сестра. Как става? Еми така го пише, бе. Според историята има сестра, няма брат. Ето такова. Идеално се разбира. Това е Брукинския край. Се разнасяла в интернет пространството под какви ли вариации. Там е с палтъче на кълпушките. Майката на време в пещери, в пещери, в шахти, криело и мането, има, нали, демек банки. Така, тепа. И барват те с италианците, биват турци, барват италианците и години наред са ги разнасяли напред-назад. И вземат сниманието от едната пещера в другата. Биват те, светоносно. След това вземат сниманието от пещерата от другата. Сега въпросът е къде са тия пещери, така ли? Са из цяла България. Дали? Баяцията, хей хора! На базиликата ли сме? Да. Шипионен! Офе го че горе, где са копа се рисува. Тук съм предивал всичката. Тук е шлезовите не са. Yeah.